начало на трети рунд за тези, които сега включват своите телевизори. Трябва да кажем, че страстите малко се нажежиха във втори рунд, затова сега ще се опитаме да ги успокоим. Ерик, нека към теб един въпрос да зададем. Така, миролюбив. Смяташ ли ти, че българите и ромите могат да живеят в мир помежду си, без да се налага и без да се стига до някакви етнически сблъсъци? Какво трябва да се случи? Аз съм живия пример. Аз контактувам с всякакви хора. Напоследък ми се върти в главата една мисъл, която искам да споделя. Може би момента на кризата, в която сме в нашата държава, ромите са най-удобни да бъдат набеждавани. Не казвам, че няма изключения, за които говорим, че не си плащат сметки и така нататък. Тоест, по-малко. И със сигурност има такива хора, но може би това е стратегия на политическа стратегия, която да ги държи в невидение, да си стоят така невежи, за да могат да си купуват гласове и да си гласуват за определени хора. Същи въпроси към вас, госпожо Качаква. Вие като общински съветник, какво смятате, били сте и политик? Какво направила през вашия поглед, вие когато бяхте в управлението на страната, за да се интегрират по-добре ромите, за да не се стига до такива конфликти? Тази тема вече толкова десетилетия може би да е актуална. Много милиони потънаха, за съжаление, в джоба на не повече от 10 човека, според мен, в държавата. И реално интеграция нямаше. Имаше пари, които бяха похарчени за интеграция, но реална интеграция нямаше. Аз ще кажа, че не са изключение ромите, които не плащат, защото в София, в Филиповци, в факултето, много малко от ромите плащат сметки, много малко са клиенти на ВИК на Софийска вода. Аз между другото се свързах с Софийска вода. Но ще ти кажа, проблемът е, че се допусна и се толерира от страна на държавата и на общината незаконното застрояване на общински, на държавни, на частни имоти. И считам, че в крайна сметка някой трябва да каже стоп на този процес, тези сметки, които не са платени, да бъдат по някакъв начин разсрочени и да се започне решаване на проблема с незаконното строителство и тези гета да бъдат ликвидирани. Не може в 21 век в център на София или в покрайните на който да било град, това не е проблем само на София, това е проблем на страната, да има незаконни жилища. На тези хора трябва да им бъдат дадени жилища. По какъв начин те ще бъдат плащани, по какъв начин те ще се... Моля? Кой да им ги даде? Аз не казвам да им бъдат подарени. Добре, усети се малко атмосферата и мисля, че е време. Аз мисля, че жилищният проблем, в основата е жилищният проблем. Добре. Защото те казват, ние няма да платим, защото нямаме водомер. Добре, време е, след като малко се успокои атмосферата, да посрещнем синята ни каска с черни. Чувай го там. Миротворец, си заповядай! Малко преди да те обявя, че вече беше на ринга, отново не можах така с аплом, както редовно ми правят забележка. Здравейте на всички. Аз идвам съвсем така с добри намерения тук. И искам да кажа, че може би това не са хората, които трябва да отнасят негативите за това, че някои хора използват или живеят на гърба на друг. Мисля, че най-малко те двамата са хората, които биха могли да понесат тези негативи. Но аз, понеже сте тук, ще ви попитам конкретно вас. Случва ли се на вас да контактувате с роми, с цигани, които наистина знаете, че живеят на гърба? Тоест, не си плаща сметките. Случвало ли се? Познавате ли такива хора? Защото много важно е вие на тези хора да им повлияете. Вие на тези хора да бъдете пример. Да видят те, че е по-добре да се живее по другия начин, по нормалния начин. А не да си пърлиш, да пълниш шахтата с буклук, както каза ти ли каза в блока в Ямбол, да, Симеон. Контактувате ли с такива хора? Давате ли им, говорите ли с тях? Защото вие много ще помогнете. Вие знаете и вие може да мрете ела при общ език. Искам да ви чуя. Специално аз нямам допир с такива хора, но нямам проблем да контактувам с тях. Добре, по концерти виждаш такива главанаци. Не им любваш да се снимаш с хора? Да, нямам контакт с тях. Добре, не, защото това е много важно. Контакта с вашия контакт с тях. Защото той е пълно с такива главанаци. Не казвам всички, но има такива хора. И вие, да, господин Рангел, също имате ли контакт с такива хора? Ще ви кажа. Това ми е много любопитно. Преди да започне актуалната част на предаването, аз обясних, че съм на 69 години. Аз съм връстник на свободата. Имам трима дъди убити на фронта. 12-та, 15-та, 18-та
и баща ми 44-та година на Страцин. Герой, посочете ваши близки обиди. Не, аз ви питах нещо. Аз непрекъснато съм контактувал с роми. Хората до към 65-та година си плащаха напълно нормално електроенергията, водата и всичко, което са консумирали. От тези години нататък се обособи червената буржуазия на Тодор Живков, брата, братовчеда, цигани на Тодор, влашкия цигани. Той оформи червената върхушка, малко си която започна неща. Да краде Постмали активно. Малко, както се казва. Не. Малко си изхвърлят. Хубаво, по-право на българска. Вие като сега. Сте успели, така, като успял човек и като хора, които така познавате, да, на успели хора от ваша етност, да посочвате тях като пример. Хората да си плащаха нормално, редовно. Кой ги развали? Развали ги партията. Не е ни е страх да не падне от власт. Тя винаги трябваше да печели 99,9. И правеше подаяние. Иво, и даваше подаяние. Да нещо друго. Значи тази партия е била управляваща както за циганите, така и за българите. Защо е развалила циганите, а не е развалила точно на българите? Точно това го питам аз. Ето, Симеон ме изпревари. Циганите не ги е развалила обичат партията. Обичат на баницата мекото. Те са си... казано. Не, те са по-хитри от българите. Има го и запомнете, че ромите също. Са по-хитри от българите. Но има... живеят за това толкова години живеят. Но има и случайно. Мекото на баницата. Много дълго се изказвате. Аз искам конкретен отговор от вас. Конкретен вие отговор. Вие помагате ли на братята роми да се интегрират? Точно. Казвате им, искам, защото вие го завъртяхте, съсукахте, казвайте. Чуйте го. От дете съм им помагал, защото аз съм бил отличник в училище и съм имал по 4-5 прикрепени да им помагам. Да и добре, защо сте получават? Да излязоха напред, излязоха напред в град Видин. Защо се получава? Аз според мене, след това, хора като вас, хора, които са интегрирани, секундичка, аз имахте време да говорите, добре. Хора, които се интегрираха, които има, аз познавам роми, които са на ниво, те може да бъдат апостоли за самите вас, за самата ваша общност. И те са хората, които трябва да носят на гърба си. Да, и ние всички трябва да сме съпричастни. Аз продавам много роми. Например, в моя екип има жена, която чисти, обаче искам да ви кажа, че е златна жена. И между другото, аз се опитвам на нея, когато разпитваме нарочно за табиети ваши, разни такива неща. И има неща, които мен не ми харесват и казвам. Това, Бойче, не ми хареса. Помислете го. Мисля, че трябва да го промените във вашите навици. Тя се замисля. И трябва да ви кажа, че е много качествен човек. И познавам доста роми, които се промениха последните години, но трябва да се влияе на тях. Трябва да им се показва доброто. Да имат друга, да видят другата добра страна. Между другото, знаеш ли, че... Сега, чуйте. Аз излизам, оставам и да го изкарам. За пример е, че най-големия производител на дини в България е ром. И не в България, в цяла Европа. Съгласен съм. Да, и най-интелигентната жена е циган. Аз е един въпрос, един въпрос съм към вас. Когато се говори за интеграция на цигани, не ви ли прави впечатление, как всеки казва, познавам много хора такива, ама те са изключения. Винаги, когато се говори за това, говорим за изключения. И тук трябва да кажем старата максима. Изключението винаги потвърждава правилото. Да, има редовни платци, но те са 0,01% от цялата маса. Большинството циганите живеят на нашия гръб. Един такъв, въпрос към вас. Казвате, че ромите са безнаказани. Да. Но смятате ли да речем, че политиците са по-безнаказани дори от ромите? Защото ето, вие искате да станете политик тук на ринга тапанар, чашата с вода. Това пример ли е за подражание като човек, който иска да управлява страната? Знаете ли, пример за подражание на всеки един човек не показва ли, да че вие в този, време който защитава справедливостта? Вие в същото време не се ли чувствате по-безнаказан дори от тях? Тук не става дума за това. Става дума за това, че когато един човек е по някакъв начин обиден, когато чувства честта и достоинството си наранени и накърнени, той трябва да се защити. И тъй като в случая, вие като водещ, не се намесихте, за да прекратите обидите на моя опонент, аз трябваше да се намеся. Защото добре, аз не мога да ги търпя тези неща. Okay. Това веднъж. И втори път, пак казвам, искам много ясно, много ясно да стане на всички. Нека никой да не... българите, които ни гледат, нека да не се оставят да ги заблуждават, че имат някаква вина за това, че има цигани, които не си плащат тока, за това, че има цигани, които изнасилват бабички по селата и ги колят за по 10 лева, защото това не е проблем на интеграцията, а това е проблем на генетичното наследство на това дивашко племе, което се е настанило тук. Край.
Ай, чухме гонга. Това е края на трети рунд, уважаеми зрители. Темата на днешния сблъсък беше безнаказани ли са ромите, когато не си плащат сметки. Момент, подходящи за да чуем. Ето сега ви давам възможност да завършите. Ще бъде един с тези, които най-много ще трябва да стане, иначе... Време за финалните ви реплики. Кажете нещо, каквото сметете, че е най-важното в края на предаването. Дайте някакво речение, каквото прецените. Моля. Финални реплики от вас. Финални реплики. Гражданите от ромски произход не плащат по простата причина, че те биват залъгвани от властта и от лидери на ромите, които са във властта и непрекъснато злоупотребяват с парите, които са предназначени за ромите, за тяхното образование и възпитание. Липсата на възпитание, домашно и обществено, училищно, води ромите до такива лоши мисли и действия. Добре, госпожо Качакова, вие сте. На финал ще кажа, че интеграция в гета не може да има. Най-краткият път към интеграцията е да бъдат премахнати гетата. И децата да научат в училище, които да се наричат ромски училища. Това е много важно. Да няма ромски училища, абсолютно, защото абсолютно. Просто всичко малка част от ромите да отиват от в училища. Абсолютно. България загуби 20 години, проспахме за този процес на интеграцията. Аз се притеснявам, че ако наистина политиците не си стиснат ръцете и не спрат да експлоатират този проблем и не се заработи сериозно с една дългосрочна стратегия и с приемственост, а не на всеки 4 години политиците да казват живота започва днеска с мен и всичко, което е направено преди това да бъде задраскано. Да не съм лош пророк, но аз много искам да няма ден след 100 години, в който тук публиката да бъдат само роми и да си говорят за историята на българите. Добре. Ерик, искаш кажи за демографската криза и ти нещо. Как се стопяваме като нация? Ти може да се чувстваш по-добре, защото имаш повече публика след 20 години. От момчето, нали, сме да кажа, че съм сигурен, че генетично ромите не сме индианци или диваци, или убийци, да кажем. Както в наша държава сме чували за убийци, българи, всякакви националности, цигани и така нататък. Просто смятам, че глада е по-силен от тока. Има един лав, и което не оправдава нищо, разбира се. Но не знам, може би ние всички заедно трябва да се обединим и да се опитаме да помогнем на младите българи, които учениците, както каза тя, да няма наистина цигански ученици. Това сякаш вече звучи прекалено утопично да се обединим и да си подадем ръка. Може да, ли защо не? Това, с което мога да завърча следното. Да. Циганите не са виновни, че са паразити и престъпници. Не са виновни, че са проблем на обществото. Виновна е държавата, че не ги е поставила на мястото им. Защото циганите е като кучето. Скача според тоягата. Само това мога да кажа. Добре. Единственото, което одобрих в приказките ви днес. Дай Боже, това е от приказки да преминем към реалност. Властта е виновна. Тя развращава. Аз това казвам. Тя краде. Не, сега властта е виновна за това, че го заптява вече развратените. Чуйте ме. Добре, достатъчно имаше всичко господин, от... 850 милиона са планирани за жилища. Няма го вас за роми. Само и той да каже нещо. Това е престъпление, което е планирано, за да се ограбят парите за партийни нужди и нищо няма да излезе в ръката на цигани. Супер. Край на днешното предаване. Видяхме от всичко. Имаше обиди, за съжаление. Заливане с вода. Добре, че поне не се стигна до сблъсък, нали, в физическия смисъл на думата. Това беше всичко от нас за днес. Още веднъж гледайте ни утре, когато водещ ще бъде Юлиан Константинов. А темата ще е имаме ли гражданска съвест. Сега останете с програмата на TV7 и Жените говорят. Това е предаването, на което се спирате, след като превъртите три пъти всички канали. След това не пропускайте и Ангел парк. Предаването известно още като Велико мъченическа скамейка. Чао!